2025 не беше просто година на числа. Тя беше година на реална промяна, с подкрепата на Европейския съюз. Започнахме с хората. Създадохме армия от знание, която може да напълни зала 1 на НДК 32 пъти. Доброто стигна до всеки 10-ти българин. Стопал обяд, пакети за новородени и храна. Над 20 самолета, хора с опит и идеи избраха бъдеще в България. Пътувахме към по-добра България, с хиляди коли по-малко в трафика на София и по-безопасни пътища. Променяхме пейзажа, ликвидирайки стари депа с размерите на десетки футболни стадиони. И работихме за живо Черно море, с по-силни крайбрежни общности. Подкрепихме бизнеси, колкото едно малко градче предприемачи с размерите на Белоградчик. И скочихме в бъдещето с изследвания на енергията на светлината. Превърнахме Хераклея Синтика в истинска машина на времето. И всичко това, докато намалихме документите на половина и обучихме експерти, за да се случват проектите. Всички тези промени имат една посока. По-интелигентна, по-зелена, по-свързана, по-социална. Европа по-близо до гражданите. Защото Европа не е далечна идея. Тя е тук, в промените около нас.